Добра среща, приятели! Днес ще женем. Целият днешен брой на фолклорна трапеза ще посветим на една от традиционните земеделски дейности на българина – жътвата. Избрахме тази тема, защото точно в този период от летния стопански сезон е жътвено време. В миналото нашите предци са женали с сърпове и паламарки. Сърповете бивали два вида – назъбени и неназъбени. А паламарката представлявала дървена ръкавица с един закривен навътре рог. Тази паламарка се слагала на лявата ръка и служила за обхващане на повече класове и за предпазване на ръката от порязване със сърпа. Началото на жътвата е свързано с обичаи и обреди за осигуряване на лека и спорна жътва. Например, жътварите окачвали под дрехите си перо от птица или цвете. Наричали този знак спореш, спорчи. С пожелание за спорна жътва излъчваме първото за днес музикално изпълнение. Разбира се, на жътварска тема. Миналото е започвала жътвата. Първите ръкойки отрязвала най-чевръстата жътварка. Наричали я чакъмджийка, защото режала чакъма. Това е ивица от нивата. Ако в първия ден на жътвата дойде стопанинът на нивата, изправяли му първия сноп, като застилали отгоре кърпа или поставяли шапка, в която той хвърлял бакшиш за почерпка на жътварите.
как се подреждало за прибиране вече оженатото жито. Това също е много интересен момент от трудовия процес. Оженатото жито се слагало на ръкойки. Те се събирали и се връзвали на снопи. Ако поженатото жито е влажно, снопите се оставяли накупчени по 3 или 5 снопа и като изсъхнат, се правили на кръстци по 13 или 17 снопа. По-старинният начин за прибирането на снопите, правенето на купи, е запазен до късно в Родопската област. Много етнографи определят точно тази област като резерват на много старинни елементи на народната култура. Днес предстои да излъчим много народни жатварски песни от различни области на България. Чуйте следващата. Тя е една от най-разпространените. Жатварските песни се подразделят в зависимост от етапите на жътвата. Има песни за отиване на нивата, за самата жътва, за прибиране от жътвата. Чуйте сега една песен, която в Старозагорския край се изпълнява по път за нивата. Пяйте ми, пяйте Amen.
Често жътварският труд е бил непосилен. Под лъчите на изпепеляващото лятно слънце жътвари и жътварки са женели големите селски ниви. И въпреки тежкия труд, намирали са сили и да попеят. Ето още една жътварска песен – песен на нива. Изпълнение на група Шарена китка ще чуем и песен, която се изпълнява на връщане от нивата. Чуйте! Женем. Това заглавие носи следващата песен. Препоръчвам ви да чуете и това изпълнение.
Време е в този брой на фолклорна трапеза да се намесят и доброджанки. Жътвено време, златна е златна Добруджа. Thank you.
Обикновено жътвата се извършвала от големи групи жътвари. Но една народна песен разказва друго. Чуйте и нея! Вниманието ни заслужава и следващата песен. Нека да чуем. Тя е от съкровищницата на тракийския автентичен фолклор.
Както началото на жътвата, така и края бил отбелязан с някои обичаи и обреди. Почти навсякъде в България е правена така наречената брада. Какво представлявала тя? От най-едрите 20-30 класа изплитали плитка и украсявали с синчец, връзвали я с червен конец и вечерта я давали на стопанина. Семената от брадата се пазели за следващата сеитба. Вярвало се, че ще осигурят плодородие по нивите. Замръкна я го в гората, я го лепиле шарено. Гората на планината, я го лепиле шарено. Накай дошкото кладенче, я го лепиле шарено. Там го хай до тих ванали, я го Чували ли сте за така нареченото ходене на Руманя? Това са жътварски дружини от жени и девойки от балканските селища, които всяка година, предвождани от драгоман, ходели на Руманя, за да припечелят пари за чаис. Такива жътварки от Търновско и Габровско отивали в Южна България или в Добруджа, където жънели около 2-3 седмици. Фолклорът – живата памет на човечеството. Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда «Златен Орфей».
Гран-при Златен Орфей, диплом Абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! Днес в рубриката Етнонаходка ще ви покажем обичая дожънване. Неговото сценично пресъздаване е на фолклорен състав Гралска китка от град Перник. Препоръчвам ви да видите и него, скъпи телевизионни приятели. Ангеле, ма нещо много се бавиш. Кажи какво? Ама я оди да ми колиш житото, да видиш къде е най-ярно. Та там доставяме за брадата. Е, парро, какво се оди, че ми? Айде, Атанаско! Кажи како! Ама я ти си по-млада от мене, моме. Па оди да помогни на невестата да турите люлилата. Ама гледай високо да вържиш повадилата, та детето да не упира от земята. Оти боболечки има, че го изеда. Арно како, че одим да й помогнем. Айде, айде! Не се... не раздемагните. Додек е по-ладно да почнем да жнемо. Айде, Боже! Помагай! Да пинеме малко студена водица, уста да си разладиме. Раде, яйде да донесеш вода да пият жетварките. Чирам, стринко, чирам. Роминче, ама я оди да видиш това дете, нещо гласно му да чуе. Арме, мамо. Жава, трава, го чиниш, бело, раде, що чиниш. Жава, трева, бо чиниш, стоя, нали си люби. Щом така, че ме срамиш? Ба ти си срая, сега че я нареди. И жава, жава, на скоско гости. Главне дойде ручок не да стигнем. Ама и невестата ми помогна. Айде, помози Бог, деца! Да. Лесно ли се жне? Има ли паламида? Па има, мамо, има паламида, ма ние замотаме рукотята и па я ожнем. Абе, я знам, вие сте стари жетварчи, че се справите. Я не ние диме да туриме ручоко, а па вие доодете. Литнат за маресно ядене, па зафърлят църповете къде не треба, да ги сложат, да ги турат по тракойките, да ги не пече слънце. Сега треба и я да ги слагам.
Какво ще кажеш, Нане? Дали тая годин житото е повече от лани? Е, чекай да, чекай да ожниме, па да обрашиме, па тогава ще видиме колко че. А, сигурно, че е повече от лани, нали? Знаеш, че засеяте две ниви повече, ти у джуджева дупка. Е, така не, така. Па и дъжнем има, не беше суша. Дай Боже да има, а тая черя трябва да се рани нещо. Айде, деца, сега, апнате, подморите, айде да одите да дожните нивата, оти се задава темен облак. А па ние с Линка, като стигнеме, че дойдеме да ви помогнеме. Сиярга ке поста поискара Елено Еленко и мори и Неватарняй,
годин се я сплитам брадата. А тая годин ти да я сплетеш. По-си млада, па си ръката да се учиш. Я заплети тоя бел равнец, та да годи на житото да е равно. Я да му турили и цветята да ни е весело до година като цветето. Чека да турим и вратига, да се върти се около беретето около нашата ни. Я чекай, я да пущим тея камичета, та да едро и тежко житото. Те да вържи жито от сръвен конец, да е сръвено житото. Ай, аз слушайте, що ще ви кажем. Я път ще придадем и тоя бел конец, да ни е бело брашното, та като омесиме таквая погача, свет да ни зайде. Ами, дай Боже, дай Боже. Я вземи та оскуби брадата. Чекайте, стойте, стойте. Стойте, я да стисне малко водика, та от него да тече, от земя да расне, та на земя да натегне. Един кучедо, я вземи да оскуби брадата. Я се прекръсти. Завърти се три пъти, та до година се около нас да се върти берекето. Нинко, я ти си по-лечка, чедо. Вземи брадата, па се утра коли та до година да натегне от рожба, от рожба житото. А, така, Нинче! Де ти, мамо, брадата? Ти знаеш де ти чатури? Знам, деца, чатури ме е там у амбаро над пресего. А слушайте сега, що ще ви кажем. Като си пойдеме от тука, до дома че траеме, да не си отведеме мишиете у амбаро. Айде! След всичко, което видяхме и чухме днес на жатварска тема, сега ви предлагам да завършим с една добруджанска суита, озаглавена «Жатвари». С нея ще поставим финала на това издание на фолклорна трапеза. Ще добавя и пожеланията за голямо изобилие от жито, пълни хамбари и брашно за зимата. Бъдете наши зрители и следващата седмица, приятели. До тогава!
Хей, жатвари! Гледах ви от баира как хубаво играете. Краката ми не държат, ама сърцето ми се разигра. Ама айл, вижте какъв облак се издало. Какъв дъжд иди. Съберете зърното, ако не вали, и аз ще поиграя с вас.